И здравейте хора, аз съм из Dark Slime и почвам на поредика на CS. Оле, какво взех бе, майко? Така. И да, почвам поредика на CS. Сега съм сам, нататък мога да игра с приятели. Може. Абе. Добре, убиха му. Да, то... Сдигал съм те с... по-хубави оръжия, нормално. Нататък ще видим. Оф, айде умирайте бе! Добре, умрях. Така да видим сега. С меча ни излезе ли? Има хакер. Добре, май ще сменим сървъра след малко, има хакер. Мой, ще умреш ли бе? Приятел, давай. И ти ли бе, майка ти? Да е жива и здрава. Да, баднах го. Оф, айде бе. Колко трябва да чакам? Оф, да, той е масакър. Айде бе. Добре, браво! И убиха на екран някой. Вземи! Не мога да убия то така. Добре, ще играя още 5-6 рунда. И ще се прехвърля в как сървъра, ако още работи, защото не съм играл CS доста време. Играя веднъж месеца горе, защото аз съм малко заебал. И от време на време цъкам, така да има. Добре бе, фак. Майка му Оня с машингън па да пукне дано. Да пукна. Добре, има лао. Добре, екстра. Просто перфектно. Така. Излиза веднага хед. Не, човека не е хак. Хич. Не. Може леко така ембот. То сайт им какво ги направи. Момента и сега. Отново сме тук, но като двойка вече. Защото за малко бях изключил CS-а. Продължаваме да играем. Извиня, че кашля, малко съм болен. АВП. Фак! Добре бе! Как мога да свали изпълнителя? Така. Мой умира. Така. Famas power.
Не съм забрал да игра с аз, май. Да, бе, не съм забрал. Не, хич, забрал съм ли? Айде, бе. Това е да си прос. Как му метне из граната така, бе? Ранг, стат. 3 кила, 6 умирания. Това не кресна. Те трудове си не заразипаха. Продължаваме. Де чакали, бе? Мангал. Няма никой. Толкова за от кой умрял, бе? Кога? Оу! Да. Ще умра още малко. Добре, няма. 2 от 0. Пак почвам да играя с флашки другия рунд. Не, бас, излизаме с. Не. Това излизам. CS на точка 6 спорта. Добре, как мога да играеш с тая тъпото оръжие? Умирайте, бе. Бре, ранил е късно някой да умре. Ето, за спален си, ако не умре то на... Както си мислех. Поне Хитлер с кавички успя да убие то с Монтан, нали като там. Искаш да имаш пълни права и да банваш хакери? Не искам, мерси. Добре, отиваме в кат сервера, който казах. Така. И след малко се връщаме. И да, върнахме се. От доста време не съм играл тук. Даже се чудих как сервера все още работи. В смисъл, от 1 година сигурно не съм играл вече тук и се очудих, когато сервер работеше. Та да, малко съм позабрал как се играе, така че не ме винете. От много време не съм играл, забрал съм как стават работите. И да, аз съм качер и в момента гоним. Качер гоним, друго какво беше? Добре, после ще видим. Качер гоним. Флур май беше нещо. Флур, флир. Флир. Бягаме от качерите. Трябва да бягаме от... В момента ние трябва да бягаме от терористите. Забрал съм всичко, Добър бях. Не. Май пак ще поиграем така и ще се понаучим. Ново. Фак, ето един. Бягай! Се играй той, Забрал съм го. Ето така, нещо. Май ще си припомним играта, хладно. Фак, ето един, който му подминах. Се забравям, че тук има удобни, като спират. Айде!
Айде я бе. Да, получихме 3 кила от това, където не са ни фанали. Сега ние гоним. Излезем от тук. За малко. IP на сървър, нали, кач сървър, този сървър, който играе сега, ще има в описанието. Защото сигурно много хора искат да играят такъв сървър, ама не знаят. За сървър им беше казал един приятел преди една година горе-долу. Кога спрях да играят CS, защото аз когато играх CS много играх кач сървър и бях горе-долу един месец бях парясал просто другите смисъл обикновените, като с оръжието. Диатрон, Dust 2 и те бях почнал да играя качама и бях наистина много добър, ама спрях да играят CS за около година горе-долу и сега пак почнах и викам, малко ще снимаме така. И сега играем. Никой не фанахме. Сега бягаме. Играй, това забрал съм всичко. Добре, не мога да скачим. Как мога бе? Не мога да игра, забрал съм. Зелен пингвин. Тя савка. Maybe. Не. Всичко съм забрал, значи. Всичко съм забрал, бе, майка му, бе. Един трикол да направя. Накрая. Фак, червен. Беги. Добре, 6. Да, сега ние гоним. Значи качър гонят, а флеер бягат. Пак си го припомних. Някъде зелен палачо има ли флеер? Всъщност не знам как се произнася флеер или флеер, не знам, не съм сигурен. Добре, почти. Ето го, ето един. Аз ще успея да закача тука. И най-много ме очуди това, че сървъра още работи от една година не е спирал. Вау. Бегай! Къде си? От горна Оряховица. Ма какво правя, бе? Аз съм качър. Добре. Добре, бе, не мога да оцеля прозореца. Фак. Имаше някакви номера с корола на мишката. Съм сигурен какви бях аз. Съм играл тук от една година си. И до година, да.
и го направи. Айде, бе. Ето годиня. Фак. Избяга. Бомба ли? Показва, че бомба нямам. Добре, бомба. Да, тук има места, където скрити, ама не дете, защото влезе ли някой вътре, сега ви е много бързо е фана. Добре, бе, не мога да направя един трик, значи. Колко можех, пак сега мога. Мога. О, фак. Подминахте ви. Седно не сте ме видяли. Имате и турбо. Фак, не мога да играя. Добре, една година не съм играл и всичко съм забрал. Фак. Я да бягам тук, че не знам, че аз съм тук. Фак, не, червен. Чао. Аз съм качърт, значи. Зелен, къде си бе зелен? Я лампани. Ей, разби не успях. Опа! Обърка се, умре. Викам, че има един палач. Да, играл с няколко рунда и спирам клипа, защото мисля, че стана дълъг. Къде изчезна? Къде е? Ето та. Избяга ми пак. Тук е, ще ритам. Ета. Видя ли бе? Казах ти нещо. Браво. Бягай! Червен! Миндил! Дата няма! Fuck you! Не сте минал! Не! Да! Добре бе! 12-1. Добре. Не капна. Добре, нека гледаме някой. Примерно този. Не, той не може. Този може. Преди една година и аз бях така. Малко по-зле този. Този е по-добър от мене. Добрите стари времена. Не разгиля. Така. Сега аз съм червен и гоня.
в още е бъгнато с гласуването това. Понякога се бъгва и когато някой, нали, когато дава за вод да се гласува, нали, на кой мога да отиде, не го дава. Нали, понякога се бъгва. Дава го на някои хора, на други не. В момента на мен не го даде. Да, и малко е екстен за 15 минути. След 15 минути пак ще се гласува за друг малко. Мисля, че имаше команда вод тук. Не, какво беше в... Забравя съм всичко. Имаше команда, с която също можеше, нали, да дадете по-рано да се гласува, всички напишете, нали, там някаква определена част от хора. Дава пак да гласувате какъв мап да бъде. Така, продължаваме да търсим зелените. Старвен. Ето зелен! Няма фали. Та игра още този и още един рунд, спирам, защото клипа май стана дълъг. Да, чуй. Айде още два рунда. Така, аз съм зелен. Трябва да изчезвам от тук. Скоро на мишката е бъгнат. Не! Оп! Добре бе. Ми хубаво игра още един рунд и спирам клипа. Айде де. Айде бе. Последния рунд, така. Да видим дали ще ни излезе късмета. Някой машина мрежата ли? Или ми се превидя? Добре. Полека е Bugs Bunny. Този път къде изчезна? Къде си бе? Китаец. Добре, печелят тези тапанари. Ми хубаво хора, това беше от мен. Довиждане.